Здравейте от Барселона, намираме се, да. Ти би давало сме качени на Виенското колело, за да ви направя едни прекрасни панорамни видеа тук от района. Днес е облачно, пък доста приятно. Не толкова ветровито. Старият атракционен детски парк в Испания, четвърти в Европа, така наречения район на Тибидало. Работи той в летните месеци, то само събота и неделя. Този интересен парк, който може да видите. Определено се заслужава човек да дойде тук. Тибидало на височина от 512 метра, виждаме панорамна гледка на част от Барселона. Ето добре, ще ви обятна. Ние се намираме на върхът Тибидабо на планинската верига Колсерова.